Приключи втори етап от почистването на отводнителния канал между Бургаското езеро Вая и Черно море. Доскоро това съоръжение бе затлачено и връзката между сладководния водоизточник с морето бе прекъсната. В резултат на това при всеки проливен дъжд районът около езерото се наводняваше. По време на почистването са премахнати 1900 кубически метра тиня, както и битови отпадъци и стари бетонови блокове. Съоръжението вече има акт 16. Гребната база, която се намира на самия канал, вече може да се използва. Изграден е и прилежащ път с дължина 261 метра, по който любителите на риболова да достигат до местата, предвидени за дейността им. Така се осигурява и достъп за бъдещото почистване и обслужване на канала. Проектът е финансиран по програмата за трансгранично сътрудничество между България и Турция. Той приключва тази година с организирането на различни информационни кампании с екологична насоченост. Целта е районът около отводнителното съоръжение да се превърне в кът за отдих и приятно място за разходка.